онлайн магазин за злато, който купува и продава инвестиционно злато, не само на самата фирма, но и на водещи фирми в Европа от Германия, Австрия и Швейцария. Фирмата е създадена през 2010 година и вече за 6 години на пазара има повече от милион и половина клиенти, които се намират в над 200 страни по целия свят. И точно това бързото развитие на интернета и комуникациите правят възможно работата ни в всяка точка на света. Основният офис на Global Intergold се намира в Англия, в Лондон. Там се извършва цялата подготовка и базата данни за самия интернет магазин и за фирмата. А репрезентативният офис на фирмата, където може да бъде посетен от всички клиенти, независимо в коя страна живеят, се намира в центъра на Цюрих, в Швейцария. В нашата страничка, интернет страничка, има възможност да се направи заявка за посещението в офиса, където да се разгледат, има като изложба за злато, където има хранилището за злато, където можете лично да получите вашето злато. Това е адреса на офиса ни в Цюрих, намира се близо до гарата, удобно, и това са няколко кадри от самия офис. Вече 6 години, както казах, фирмата е на пазара, има достатъчно много клиенти и те се увеличават ежедневно поради интереса на нашия уникален продукт златото. Има една невероятна платформа, с която може да се осъществи и личен бизнес, за който има желание, освен инвестицията в злато. Това са производители, които представят инвестиционното злато от 1 до 100 грама. Това са кюлчетата, които виждате в момента на екрана. А отскоро вече фирмата предлага и 1 килограмово кюлче злато. Всичко е съсредоточено в интернет магазина, в нашата страничка, и това улеснява воденето на бизнеса от която и да е точка на света. Програмата, която предлага интернет магазина Global Intergold, е, че една от възможностите за закупуването на злато, т.е. за инвестицията, а другото е с минимално вложение може да се развие собствен бизнес. Невероятен бизнес инструмент за пазара на злато. И мисията на фирмата. Както знаете, всяка една страна, нейният държавен резерв се съхранява в злато. И е съвсем нормално всяка страна да увеличава този златен резерв, като така се осигурява. Но никой на нас, за съжаление, не е казал нито в рекламите по телевизията, нито по интернет, че би било добре ние да се осигурим също, закупувайки инвестиционно злато. Защо? Защо да инвестираме в злато? Въпросът е Отговорът е съвсем логичен, защото всъщност златото е реални пари. То съществува откакто нас ни има, защото златото ни защитава от инфлацията и защото златото непрекъснато расте в времето и придобива популярност на международните пазари. Тук ви показвам страните, които имат най-големи златни запаси в тонове за статистиката от 2015 година и непрекъснато растат.
сравнение на стойността на златото през 2005 година и през 2016 година една унция злато, която е 31,1 грам злато, е струвала 380 евро през 2005 година и вече в нашия ни 2016 година почти тройно увеличена за стойността от 1180 евро. Къде можем да купим злато? Разбира се, във всяка една банка, във всяка една държава бихме могли да си закупим инвестиционно злато. Можем да си закупим и ювелирно злато във всяко едно златарско ателие. И напоследък става много известно в международните онлайн магазини, като eBay, като Amazon, където също бихме могли да закупим злато. И сега стои въпроса защо трябва да си купим или защо би било интересно да си купим инвестиционно злато от Global Intergold, от нашия онлайн магазин, тъй като нашия интернет магазин представя една бонусна програма, чрез която бихме могли да заработваме допълнителни доходи. Бонусна програма, която всеки бонус се изплаща в формата на злато. Предполагам, че всички знаем какво представляват бонусите. Това е допълнително възнаграждение, което се предоставя за разширяване на клиентска база. Предполагам, хората, които живеят в Германия и в другите страни в Европа, вече са го усетили не само в нашия магазин и в всяка услуга или продукт, тъй като всяка една фирма се бори за нови клиенти и дава възнаграждение, като например, когато си клиент на една банка и водиш нов клиент, самата банка ти изплаща бонус, както и фирмата, да кажем интернет фирмата, която си клиент и препоръчваш на свой приятел или познат същата интернет фирма, тя също ти заплаща бонус. Бонусните маркетингови програми в Global Intergold са две: активна бонусна програма и пасивна бонусна програма, като днес ще се спра само на активната бонусна програма и то само на една от тях. Те са 5 общо. И как работи самата бонусна програма? Първото нещо е регистрацията в онлайн магазина ни. Тя е безплатна, всеки може да се регистрира от всяка страна, по всяко време, с един линк, който му е изпратен от човека, който му е препоръчал интернет магазина ни Global Intergold. След като си отвори своя акаунт в нашия сайт, тогава може да избере за каква стойност би желал да си поръча злато, след което се извършва плащането. Тук държа да кажа, че всяко едно плащане или всяка една поръчка е придружена с фактура, която можете да покажете на всяко място, дали към данъчни, дали към финансамт, след което разказвате на ваши приятели или познати за този магазин, т.е. правите препоръка и когато те направят същото нещо, вие получавате вашите бонуси в формата на златни кюлчета. За бонусните програми, които са в Global Intergold, ви споменавам днеска за Global Smart и Global Pro, а това са първоначалните суми, с които се започват програмите. Конкретно ще ви разкажа за Global Smart, при която се изплаща 275 евро първоначално, за да може да се влезе в така наречените таблици, като всяка една поръчка на злато се размества в тези таблици. При всяка една таблица има 3 нива и винаги се започва от първото ниво най-горе и след като се слезе до третото ниво най-отдолу, се получава сумата от 765 евро в формата на злато. И сега по-подробно за самата таблица. Ето това представлява самата таблица. Винаги новите поръчки се подреждат най-отгоре, независимо дали са от нови клиенти или от вече стари клиенти на фирмата. Ако примерно Катя е поканила Иван и Нели като нейни
клиенти, се откриват 4 възможности за подреждането на новите поръчки. Тук вече Иван може да покани хора, Нели може да покани свои познати, Катя също. И как изглежда таблицата по-нататък. Иван е поканил вас и Ани, а Нели е поканила Краси и Георги. В този случай таблицата е запълнена и на трите нива, след което Катя получава своето възнаграждение от 765 евро в златни кюлчета и Катя напуска таблицата. Тази таблица се разделя на две. Тя има първа секция и втора секция. Конкретно говорим за първата секция, където сте вие. Таблицата цялата се предвижда надолу с едно ниво надолу. Тогава Иван взема място на Ани, на Катя, а вие и Ани оставате на второ ниво. И отново се откриват 4 нови места, където да се подредят новите поръчки за злато. Така вие имате възможност да разкажете поне на двама ваши познати и да ги поканите в таблицата. Да приемем, че таблицата Мишо и Рени ви сте разказали, Мишо и Рени са се съгласили, вече това са лично от вас поканените хора, Ани е поканила Валя, а Теди е стар клиент на фирмата, човек на Иван. Таблицата отново е пълна и Иван получава 765 евро неговото възнаграждение в кюлчета злато. При което таблицата отново се разделя на две. И вече вие сте на третото ниво, където Мишо и Рени са на второ и отново имаме 4 свободни места за подреждането на новите поръчки. Когато таблицата се изпълни изцяло, вие получавате вашето възнаграждение в 765 евро в инвестиционни кюлчета злато. Какво можете да направите с това злато, след като го получите? След като го спечелите, можете да го получите с доставка по куриер или лично при посещението ви на офиса ни в Цюрих. Можете да го оставите да се съхранява в фирмен сейф в Швейцария, за което имаме съответно 0,1% от стойността на златото за съхраняването, а може по всяко време да го продадете обратно на компанията и да получите срещу него пари, като посочите банкова сметка и ви бъде извършен превод. И най-интересният момент в цялата възможност е, че вие можете от тези пари 275 евро отново да инвестирате в таблица при подреждане на поръчки, която да се проходи през тези 3 нива отново и всъщност да получите отново печалба. Тоест, един път сте вложили 275 евро и сте поканили поне двама нови човека, които са станали клиенти на Global Intergold, и това ви осигурява всъщност възможността да останете постоянен клиент на Global Intergold и постоянно да получавате доходи. Това е всъщност активната бонусна програма. Ето така изглежда тя в нашия сайт. А това е другата бонусна програма. Тя се нарича Global Pro. Тя е с начален капитал 450 евро, но за нея ще говорим следващия път. Сигурността, която получавате от Global Intergold, е голяма, тъй като имате една абсолютно сигурна инвестиция в злато. Ако вас злато не ви е необходимо, фирмата ви изкупува обратно кюлчетата злато и ви превежда пари. И има един 14-дневен срок, който за много хора е ясен. Ако нещо не искате или не сте доволни или сте си сменили мнението, бихте могли да си закупите, да си получите парите обратно в 14-дневен срок.